И какво става, хора? Аз съм Мастер Кинг и този епизод го снимам сигурно вече за четвърти път. Да. Това е правото събота на Clash Royale. Предишно сезон правото на Clash Royale. Това стана доста интересно. И поиграх малко, как се виждате, не точно малко. Но въобще да го как. Да, виж, имам доста настъпи. Тук съм направил армия на максимум герой. Ще върнем, когато максна тази Archer Queen. И да, ще се видим, когато максна. И какво става, хора? Пак съм аз. И както виждате, 35 лева, 45 лева и 20 лева. И да почваме атаката. Да открием някакъв хубав. Някакъв с голямо и мощно царство. Това е перифетно. Ето се гледам сигурно за моето направо. Когато намеря противника, ще се върна. Какво става, хора? След около 20 минути търсене на някакъв да го атака. Ей, той е. Вижте. Кликай си и ще му играе. Вижте каква тежка е. Така, да видим къде ще почне. Мале хора стана мазъл. Това сигурно ми се чува повече звука от играта, отколкото мене. Както виждате, максимата тъха 11. С моята буквачива армия и взехме. Вау, даже 1 милион ресурс, 8000 нещо там. Dark Elixir и 50 купи. Вау! Добре, сега велик човек. Летър. Окей. Сега, какво искаме да макснем? Искаме Giant Bomb. Как си да макснем? Нищо ново. Окей, искаме това да макснем. Но... Не знам за вас, лично мен доста мотив. Хора, сега, за четвърти път сетих една идея и която пак ще трябва да прекъсваме телефон, да направим хубаво царство и да си купим тези букуци. Ще се върнем, когато успеем. Чао! Какво става, хора? Бум! Изненада! Аз май не съм правилна или съм правилна Clash of Clans, но това село епизод, но не си спомням точно, че го кажа.
И да, изненада. Не сме направили сервер. И знаете ли що? Знаете ли що? Като обяснах там хвощица. И сега съм спуснал с това пак да ги поставя. Готовете да се отбили. И вижте, това е моят клон. Искам да се поразбия малко от тези, които ме гледат. Плиз да влезат в клана. Казуса България влезе с 0 купи, 2 човека сме аз и моят приятел Мартин. Канала му е Неймар Джуниор 153, пак казвам Бахчевански, това му канала. Продължи Неймар Джуниор 153 Бахчевански. Ето казвам го и това е неговото село, той иска. Да, бих казал, че е гъшната. Сега ако го гледаме да не се обижда просто човек, защо само тези неща си апгрейдваш? Там хора птица. И виж колко апгрейднати. What the fuck? Направо прекалено апгрейд. И ето му и второто село, което той сигурно даже не играе. И хора, това мисля да от клипа. Оставете на палче нагоре, пишете коментари. Може, ако хората пишат въпроси, аз ще отговарям на тях. Да, пишете долу коментари, въпроси и това ще бъде от мен.